няма да е примера, който ще се даде. Първо, защото аз започнах да говоря за това. Това не е нормално един мъж да ти казва да мълчиш. Точка, вие в България може да си мисли каквото искате. Това е един мъж да ти казва да мълчиш. И какво да правиш не е нормално. Била съм свидетел на такива ситуации. Майка ми е била в такава ситуация. Имало определени ситуации, в които майка ми се е опитвала да се обърне към полицията в България, някакъв орган, който може да я защити. И само това, че баща ми реално е имал връзки, всъщност не е помагало по никакъв начин. Ситуацията при нас се разреши така, че майка ми се премести да живее в Израел и реши да се омъжи за чужденец. Затова съм доста чувствителна на тези теми. Мисля, че знам за какво говоря, мисля, че знам как да реагирам в такава ситуация и затова не бих позволила на нито един мъж да ми казва да мълча. Значи, не подкрепям факта, че това блъсна Габи от стола и тя да падне на ледът на стола. И тя започне да плаче там или какво. Обаче, не подкрепям факта също, че и тя цял сезон, цели 2 сезона на Генът обижда, нарежда и какво ли още не. И постоянно вика, ти ще ревеш. Нали, за сега не е обиждал мъже майче, само жени май до сега, не съм много сигурен. Но, когато някой си получи кармата и после ми реве, и накрая винят мъжете, знам, че не е правилно да го казва това, сигурно вече, аз вече не знам кое е правилно да се казва. България вече така стана, че мъжете май нямат дума, човек, какво ти да кажеш, какво да направят, те все са грешни. И няма как да говориш постоянно, надменно и после да не си получиш кармата, да я знам, в смисъл, от един долу денки пак звучи обидно. Какво ти да кажеш? Жените нещо време почнаха да обиждат и да нареждат мъжете много. И накрая, като им се опълчиш, почват да реват. И да казват, те нямаш право да ми кажеш да мълча. И тая отстрани пак казва, нали, че мъжете нямали право да казват на една жена да мълчи. Че коя сте да казваш, че нямаме ние право първо на първо, че какво право имаш да говориш за мъжете първо на първо, били сме с български менталитет, не знам с какво. Като сме с български менталитет, аз чакай сега да те питам аз, какъв е израелския менталитет или дубайския? Защото ти не показваш никакъв израелски или дубайски менталитет за мен. Ти си била номер 1, не знам си какво. Ти показваш даже селски менталитет за мен. Лъс се правиш, че си еди кваси, пък ти менталитетът ти по-зле от българския менталитет. Не знам какъв менталитет показваш, че. То твоето не са определени като менталитет. Мъжете няма ли право, това няма ли право. Чакай малко, кога ти ще кажеш, че мъжете имат право и какво не бе, човек. Когато вие обиждате, жените почва, този феминизм отива много надалеч в България. Говоря за България, защото аз живея от 10 години, факт да такова нещо не съм виждал човек. Жените почнаха да обиждат много мъжете, да се правят каквото искат с тях. Което на мен нещо почва да не ма кефи. Специално на мен почва това да не ма кефи. Да говорят каквото искат против тях, не знам с какво. Накрая ти пишеш 2 шамара, отиват и се оплакват на полицайите, това ме удари и лъжам. Вие някои жени си го заслужават това, бе, човек. Сериозно казвам, някои жени това си го заслужават. И така, както ми говори Израел, аз съм сигурен, че в Израел тя не може да каже гък на нито един мъж. Или в Дубай. И ето в някоя мюсюлманска държава да видим, примерно в някоя, не казвам, пример давам, в някоя мюсюлманска държава, да видим жена дали може да говори така на мъжа. Аз не знам какво става тук, бе. Както да е, айде, за сега повече не знам какво да обсъдя човек. Пак казвам, не приемам факта, че това е бутна, но си го заслужи според мен. Това е.